Blokče, blokče, blokče. Браво на Ния, малката Фурия. Браво, искаме още, искаме още. Скачай, Ния, малката Фурия. Още. Едно, две, три. Още. И още. Хайде сега, още по-хубаво. Още. Много хубаво плопче сега. Отгоре. Давай, Ния, малката Фурия. Още. 1, 2, 3, плопче направи. Браво! Най-хубавото плёкче. Още. Стати ли искаш плопче?